Здравейте! Това видео е за една обемна оризова плетка с нежна визия и стегната структура. Схемата е от 2 бримки и 2 реда, които се повтарят с отместване на бримка. Започваме от лицевата страна. На първият ред сме от лицевата страна. Сваляме крайната бримка и това са двете бримки по схемата. Правим наметка, сваляме първата, втората също сваляме и изваждаме бримка един ред по-надолу. И отново сваляме с наметка, сваляме и изваждаме една бримка. Или сваляме двете с наметка и изваждаме бримка. Сваляме двете с наметка и изваждаме бримка. Сваляме двете с наметка и изваждаме бримка. Сваляме и изваждаме. Плетем така до края на реда. От топаковата страна на втория ред всички бримки са по двойки. Тази двойка е с извадената бримка, а тази двойка е с наметката. С извадената бримка изплитаме опоколо, с наметката двете лицево. 2 опоколо, 2 лицево. 2 опоколо, 2 лицево. Това е схемата за този ред. Трети и четвърти ред плетем като първи и втори с отместване. Тук започваме с свалена бримка и изваждаме една от долния ред. След което сваляме 2 и изплитаме една. Сваляме 2 и изваждаме една от долния ред. Сваляме 2 и изваждаме. Плетем така до края на реда. Четвърти ред от опаковата страна плетем 2 заедно лицево, 2 заедно опаково, 2 заедно лицево, 2 заедно опаково. Представих ви една красива, елегантна и семпла лесна плетка, подходяща за всяка прежда и всеки сезон. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!